Здравейте хора, аз съм Бини Фюз и днес ще е поредния епизод на Diablo 3 подкаст поредицата. Започвам първо с това, че Diablo 3 влезна в класическите игри, което е лош знак за самата игра. За Diablo 3 е доста лош знак, защото означава, че минаваме почти на maintenance мод. Хубавото е, че с новия патч, който ще излезне 2.6.7, тем доста интересен, може би, да говоря точно за него, но искам да се върна на това, че от Blizzard върнах играта в класическия, по-точно не се я върне, а поставиха в класическият сет на игри на Blizzard, което означава, че ново разширение на Diablo 3 няма да има, а че експанжински рати забравяме, евентуално, може би, ще се заговоря за Diablo 4 наистина най-накрая с толкова години, защото ние си го изпросихме, след големите пишни фалове, особено след голямото цирк фиаско, което се получи. Не знам дали е уместно го кажа на тъня близко, но да ни банат канала. Но наистина бяха много зле работи. Тогава все още не е излезло Mobile Immortal Diablo-то. Та е боже, ще го видим на близкона, какво ще стане, дали изобщо го пуснат, така. Това е едното, другото е, че ще има този петък, започва PTR теста на новият патч за следващия сезон, който ще бъде 19-ти. Сезон за 19-ти, който се започва на 17 октомври. Така, нещо много важно, че ще имаме нова легендарна сила, която ще говоря за нея. Също така, Монкът и Курсейдърът те получат по един изцяло нов сет. Ето, това е нещо, което го чакам от години и имаше ни спекулации, ни коментари, където как ще пуснат по още един сет за всеки сезон, следващо пускат по един или по два сета за класовете, след което вече ще си мия на maintenance мод, изцяло поддръжката на играта и ще се работи може върху нова или върху нещо съвсем друго. Така че не знаем. И новият бъв ще е Pandemonium бъв. Така че ще говорим и за него, който ще е доста интересен и ще видим какво ще стане. Така че... Започваме. Това са, нали, покажем неща, които ви препоръча да правите в PTR-а, за да тествате по-бързо и по-така нещата. Ще говорим и за една естествена промяна за магиотника или Wizard-а. Така съм да казвам Wizard. Така, едно от най-основните промени е, че Great Rift Keystones вече ще се един вид вакуум пакета. Това е когато събирате съставките, примерно жълтите, сините, белите съставки по земята, когато убирате и са от един и същи вид или джемовете. Значи, беше направено при някакъв пач, като ударите един вид джем или съставка в някакъв пикъп радиуса ви, който може да варира специални предмети, да става много огромен, вие да ги взимате наведнъж. Докато до сега и в момента, когато взимате ключ, трябва да цъкате всеки път. Сега това вече няма, така ще ги прибирате наведнъж, което спестява малко време и малко кликове. Така, другото е, че добавя там някакъв нов акт, там не знам си какво, може това е за да не се трием акаунт или някакви тъпоти. Трябва да го видим, и... но той се отнася, това е само за конзоли, така че няма да го гледам. Така че за сезона, новият бъв, като нова механика ще бъде и той ще е зона на Eternal конфликта. Така че през сезона, когато убиваме, това е стил, ще се активира този бъв, нещо като масакър бонус. Нали, когато убивате някакви моби, вие правите масакъра бонус и за всеки убит моб ви ще получавате 0.05% moving speed и 0.1% бонус damage. Капа е 50 за moving speed и 100% за damage. Това, за да ги направите това нещо, е необходимо 1000 стака или 1000 убийства, 1000 масакър бонус. Така, като за всеки определени убийства, примерно както е в, нали, силата ще ескалира спрямо групата и трудността на лева, който правите на Great Rift-а. За справки, дам комбоите. Така, значи на 15 кила ще имаме 5 масивни торнадота,
които ще се пускат. Не знам какво Тулса ще правят, ще ги видим, може би живота и здраве е 5 или ако успее да игра. Тъмни пулчета, смисъл може би това е като в акта 5, където ходите в едни блата и имаше едни такива, само че не знам точно какъв принцип ще бъде под праговете на 30 кила. На 50 ще има експлодиращи кокоши, които са на принципа Seek and Destroy. Това ще е епично да го видя. И супер етарно. Но не както не знам какъв ден ще правят, колко ще е точно, дали ще бъде епик, но предполагам с църкалите, които бяха този сезон, които са също този сезон, супер яко е. Много добре направено, надявам се тук няма да се изложат. На 100 кила, или на 100 убийства по-точно, няма да има камъните падат, а ще има труповете падат от небето. 150 убийства, Frost Nova, която ще замразява всичко живо и която ще бъде някаква откачена, но добре, може би ще нещо тило гръми там и приключваме, но както и да е, ще го видим какво ще е. На мен лично ще ми е интересно. На 200 убийства ще имаме ковчежета. Това е когато убиете грид в нивото за гоблини в валта. Там нали падат някакви глупости, но той ви замерга с кучетата. Може би това ще е анимацията най-вероятно, които ще правят някакви поражения. Някакъв Ring of Fire, който ще запала явно всичко. На 400 ще имаме някакъв метеор, който ще пада. Или нещо там ще става, ще видим колко ще прави демидж. Пък и 400 убийства в Great Tariff, примерно 150, не знам как ще работи, може и това ще го фикснат, ще намалят бройката, почти съм убеден в това. На 500 убийства ще слиза някакъв ангел човече, който ще се включи в битката да ви помага. Уау! На 1000 убийства ще е изненада, обаче ще трябва да го тестваме, за да видим това простия ще бъде. Сигурно ще слиза Тириал и ще размахва меч на справедливостта. Но да не се отплесваме. Така че може да бъде активна само по една. Обаче, наистина 4 има, само една сила може да бъде активна. По едно и също време. Така, затова сега започваме с най-яките неща. Два сета. По един за Монка и един за Крусейдера. Новият сет за Крусейдера се нарича Ages of Valor. И ще бъде ставен от 6 части, поне за първо четене, така както гледам. Така че първите две части бонус, които съберете, ще ви дават някакви charge болтове на Fist of the Heaven. Който ще бъде шанса да каснете още един път Fist of the Heaven. Което е интересно, може и тук наистина ще е някакъв много брутален билд. Четирите части ще ви дават, когато ударите с Fist of the Heaven, редуциране на демиджа, което много липсваше на Crusader, хора. Редукция на демиджа страшно много липсваше точно за това нещо. За 5 по 1% за 5 секунди, което стаква 50 пъти, това означава, че за 5 секунди може да съберете 50% демидж редукши, което е страшно много. А 6-те части, когато съберете на сета, Fist of the Heavens те прави 10 000 демидж. Предполагам ще бъде weapon damage. Ако са го написали, ама няма какво друго, защото ако е нещо друго, ще чупим играта. Самока е Patterns of Justice, двете части дават на Sweeping Wind всички руни. Това не е нещо, което не сме виждали, смисъл в други сетове и така нататък. Sweeping Wind готвим имаше един билд за едно време, си бях смислил, даже други хора бяха правили, доста интересни неща имаше, но нямаше, не се усеща толкова силно. Четирите части ще дават всеки ударен враг с Sweeping Wind. Се увеличава вашата moving speed, значи вашата скорост на движение с 5%, може да го направите до 50% или 10 пъти, това което са 10. 6-те части, когато съберете на този нов сет за Монка, когато атакувате Tempest Rush, когато Sweeping Wind е активен, временно ще увеличава радиуса на Sweeping Wind до 30 пъти за кратък период.
и демиджът на Sweeping Wind ще бъде увеличен на 10,000% weapon damage. Отново казвам weapon damage, защото ако е нещо друго, ще щупи играта. Буквално ще щупи. Както и да е. Сега, новите промени, които са други важни. Ще има промени в барба, предмети за барба нови. И другото, което е една един damage reduction за Soul Wizard. Ау, доста неприятно. Защото беше, това сезон беше. Макар че може би няма да чак толкова фатално, ще го видим. Така, почваме с първия предмет, нека го взимаме. Това е обаче е за, точно за Crusader-а, Fist of the Heavens. Значи преди правиш 45-60%, сега ще има 100% шанс да кастне два пъти. А знаем, че ще имаме и отсета един, това означава, че ще имаме кастване до безсъзнание, нещо като експлозия в бласта на Уизарда, когато си направите сета. И допълнителната му сила, която ще бъде добавена, ще демиджа ще бъде анкризнат на 200-250%. Окей, това е много яко. Ail of the Storm най-накрая получава легендарна сила, значи много готина каска, защото ви дава Elemental Damage задължителен, някакъв така Lightning, мисля, че само Lightning да, ще му кръчим осигуровате, което означава, че когато ударите един, екзакли, означава точно един враг, Damage ви се увеличава 100%, значи това за босс ще пил-пил, няма значение, ще го видим, но точно това направо си да може да биете босове. Или когато стане някакъв елит на малко, да го довършите по-бързо. Това означава, че мога да има някакви върпки за босски ора, но това вече почна да се филмирам, няма че има. Vengeful Wind. Така, стаковете бяха до 7, да, аз просто съм забрал. Сега вече няма се между 6 и 7, ще бъде 10, което е адски голям бъв. И допълнителното е Sweeping Wind. 250-300% отново имаме бъв и то огромен. Сега, влизаме за Чантедата. Ето го нърфа. Нърфа, гадния нърф, който нас не го хареса, но трябва да го има. Става въпрос за Wave of Destruction. Атак спида, който ескалира с Damage бонус от Wave of Destruction е намален. Защото колко повече атак спид, когато се бред 5 атак спид, но повече сета един вид пуска по-бързо самия Wave of Destruction. Другото, което е характерно за това нещо е, защото много хора се бъркат и спорих доста време с много други хора, не само с един човек и с доста хора съм спитан обясна, но те ни вярват. Wave of Destruction не работи с Area Damage, защото е отделен, той е сет бонус скил. И работи по съвсем различен начин, единствено работеше с атак спида и weapon процент демиджа. Така че това е нърфното и един вид хората не са искали точно така да работи толкова бъгло. Затова и правят в момента толкова високи уизардите. Така... Сега, допълнението към Whirlwind сета Wrath of the West. 6% бонус, не 6 части бонус ще ви дават вече и към рендът, което означава, че може да се аплайва този бонус с ренд. Добре. Lamentation-а това е клончето за ренда, който стаква два пъти. Освен това и демиджа на самия ренд ще се увеличи между 150-200%, което означава, че има билдове с рент и той ще бъде много активен. Както и преди си имаше Ambush Sprite. Тук само секунда, че тя го цъкна да го видиме. За Bleed Effect, което да и така нататък. Тук ще му бъде добавена легендарна сила най-накрая. Когато атакувате Swirlwind също така вкарва рент и тоталният демидж на ренда издел Tower 1 Second. Фактически, моментално целият демидж, който правите с рендчета се аплайва, когато се завъртите и не е нужно да пускате ренда. Вау! Аз така го разбирам, само е да не е. Morseless
Значи тук беше Hammer of the Ancient, да, което увеличаваше, тук това вече преработене. И когато имате активен Berserker и Call of the Ancients, Hammer of the Ancient ще ви прави 200-250 повече damage. Това е за билда, когато бьете с Hammer of the Ancients, който едно време беше много популярен. Той сега си е популярен. First Cutter, значи преди даваше само Chilling Aura, напълно безмислено. Сега тук ще има нова легендарна сила, която ще е Seismic Slam, ще атакува 50% повече и ще прави също между 100 и 150% damage, когато противниците ви са слоунати или чилят. Ако да са чилнати. Breath of Destruction, ето го за Seismic Slam, получават 400-500%, които си ги имат. Само че вече не е за първите 5 моба или 5 врага, а 10, което е доста голям бъст пред мене. Освен това, тук знаем, че по принцип взимаме с този брейсър и взимаме с тези шудъри, по-точно не брейсър, извинявам се, шудърите взимаме абсолютно всичките руни. Обаче, новото е, те стакваме и 100 по, фактически ще има 100% повече атак. По-бързо. Който е много хубаво. Bone Ringer е един от големите нърфове, хора. Капа 60 стака. Капа 60 стака, хора. Това ще... ще бъде доста интересно, защото го нърфват много яко. Знаеме, че колкото повече биете един селектиран моб с Bone Ringer, вашите скейти започват да трупват стакове. Това означава, че почват да правят повече и повече поражения. Точно това беше и връзката, когато се правише Thor of Damage. Вие правихте не, когато намерихте пост, така работи Торса, вашите скелети, фактически понеже са много, те дигат демиджа. И тези демидж, който на нас, когато босият такова с физическа атака, или с някаква физическа магия, която прави физик демидж, ти, вие го рефлектирахте върху боса и 60 стака е адски малко. Защото 60 стака се правят много бързо. А когато прокнете или умрете, губите тези стака, значи ви мога да направите 6000 стака, проквате или умирате и губите. Сега това 60 стака за мен е малко. Може за мен лично е малко. Legacy of Dreams, новия джем. Така, вече ти почва, нали, къде ти трябва да се пада, ама може би няма да взимам от където и да е. Така че ще бъде вкаран в реда в подредбата. Другото, което е за Блайтъра, неговите арея ще бъде малко по-нарядко. Няма да е толкова често, защото знаехме, че за тонъж демидж билда, когато бием за бос килъра, това беше да без боса. Значи на 150 го бията за минута, минута и 20 максимум. Мисъл без пилон. Айде, може би с пилон. Определено, адски това е най-бързия и най-лесният бос, най-мечтаният бос за всяка 150. Защото буквално изгубен риф го печели с него. Но пък ще правим много повече демидж. Сега не знам как ще се варират нещата с по-честото порядкото отпускане на поезда новите, нали, ръчичките, дето опитват се да ви бръкнат насякъде и да ви очистят. И това, че имаме кат на Bone Ringer 60. Няма си неща. Едно от най-хубите неща е, че е оправено проблема с Гъргантуана и 200% Physical Bonus Damage се карват, когато играят с Гъргантуана. Това е много неприятен бъг за Witch Doctor и затова те правят по-нишки портмен рекорди. Weird Snackles най-накрая ще оправят проблема, когато имам Shield и най-вече се спираше ефекта му, когато има LED. Прозана, когато се пусне, вие губите този 100% бъв, независимо дали сте с шилд или без шилд. Само се пуска, вие дори не ви е ударил, т.е. чест, това е много неприятен бъг. Мислих да пише, но хората са го видяли и е репортен достатъчно брой пъти. Това са хубави неща, хубави промени, но това означава, че играта отива към своя край. Все пак, над 7 години е дявол, за хубаво и за лошо, последните сезони наистина са хубави. Много хора се продължават да си хейтат играта и ще си я хейтат, но истината е, че най-накрая е завършена игра. И... как да го кажа?
играта започва да заприлича на най-накарана на нещо, което не е бета. Жалкото е, че изява толкова много хейт и главно заради това, че нямаше редовен качествен контент постоянно. И не се взимаха бързи мерки за поддръжката и това е най-големия проблем според мене. Така че това е от мене. Стана малко дълго видеото, надявам се да ви е харесало. И така, някакви неща се появиха, които трябваше. Благодаря ви за отделеното време.